Здравейте, гайс, Алекс Трейдс тук, като в днешното видео ще ви обясня дали Apex акаунтите наистина си струват и дали смятам да ги сменя като PropFirm. А, Дълго видео ще е, защото ще хитна много точки, всъщност не знам колко ще е дълго, но както и да е. Идеята каква е, ако ме следите, знаете, че наскоро паснах Funded Challenge на Apex, като даже и съм наближавам, нали, да гоня payout. Сега ще обясня малко. Това ми е PNL за месеца за момента. Виждате малко roughly старт на седмицата. Тук много Psychology трейдвах супер зле още от петъка, като активирах акаунта и тази миналата седмица, но тази седмица може да видите средата и вчера горе-долу сме on track, както се вика. И като цяло сме не толкова далече от payout, ако това мога да ви кажа. Не. Да, може да видите, има какво още да се работи, още 3 дена ни трябва с 250 плюс долара, 50% консистенцията просто ще бъде хитнато, I guess, чак когато стигнем до пеята, но ще ви обясня за това нещо малко по-късно. Идеята на това видео в момента е реално да ви кажа дали се заслужава вие да почвате с Apex или с някой друг PropFirm, тъй като научих много наскоро за тази 2 седмици, в които не качвах видеа и трябва да ви го споделя, просто за да може да знаете като трейдери, нали, или ако искате да почнете да занимавате с това или се занимавате, искате да те първо да взимате PropFirm аккаунта, да имате на идея какво се случва. Така, реално ще работим с директно FAQ-то на Apex, т.е. Frequently Asked Questions или най-често задаваните въпроси, за да мога да сме напълно коректни. Мисля да не да гледаме примерно Gemini, ChatGPT какво ни казват и някакви Reddit юзери, ами директно от тяхното си FAQ да е пълно сигурна информацията. Като почваме с Evaluation, в смисъл с акаунта, който аз трейдвам End of a Day. Почваме с End of Day и Intraday Trailing Dropdown, като ще ползвам Miro да ви рисувам и да ви обяснявам горе-долу какво имам на предвид, да може да ме разберете напълно, тъй като не съм най-добрите хора, които могат да обясняват, но се опитвам. Набързо, End of the Day е примерно чак в края на деня спрямо профита, който сте направили, това колко сте загубили, ви се drawdown ви се мести. Докато при интрадея е спрямо максимума, който сте стигнали нали, по време на някакъв трейд. Примерно, обяснявам набързо. Да кажем, сте с 50k аккаунт и имаме двата варианта End of Day и Intraday. Така, края на деня, holy shit, това е. Значи, каква е разликата? Примерно, ако днеска сме направили трейд, в който сме по време на трейда, ни е хинтвало break-even. Тоест, пак сме на следващия ден, пак сме си на 50k. В End of the Day плюсът е, че на следващия ден drawdown ни е пак 2000. Примерно стигнаме трейда до плюс 120 и е паднал на break-even. Другия, мисля на следващия ден drawdown ни е 2000 отново, нали, както винаги, и е 48 000. Минуса при интрадея е, че ако стигнете на плюс 120 и ви хитне на break-even, тези 120 ви ги бори в drawdown, което значи, че ако на следващия ден пак сте на 50k точно, тях не ги интересува, drawdown ви е до 48 120. А разликата в цените на двата акаунта е супер минимална. В смисъл нещо от сорта беше на 20 долара. За тези 20 долара, които ще платите повече в End of the Day, си заслужава много, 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 много повече да ги ползвате тях. Като това е главният плюс и главната разлика, нали, която няма толкова голяма разлика при други неща, реално са kind of same, drawdown ви е 2000, мисля, че нямате daily drawdown по време на End of the Day. Само един момент. По време на пасинг не имате. My bad. Daily loss limit ви е 1000 долара, но не мисля, че на 50k аккаунт някой ще рискува 1000 долара направо за един ден. Това е по-напростия. Най-големият минус, който е при този PropFirm,
че го направиха да не плащаш всеки месец. Което, нали, от една гледна точка е много добре, но проблемът е, че имате 30 дена да паснете челенджа. Ако знаете, аз този фондът аккаунт го пазнах едва в последните дни, тъй като в началото на месеца не трейдвах, след като бях слушал Psychology, трейдинг стратегията не си следвах и реших, че няма да трейдвам. И накрая просто взех, и бързаме малко, признавам си, но тези 30 дена са уникално зле. Нямате поне consistency rule и скейлинг в скейлинга не равна света, но нямате consistency rule в пасинга да минете челенджа, така че това е един голям плюс. Като при интрадей горе-долу също имате макс drawdown на интрадея. Мисля, че тук ли беше no daily loss или тук също имаше daily loss limit? Но. Не го ползвам този аккаунт, ето това мисля, че Не, тук се Explain само Trailing. Както да е. Това е голямата разлика и просто не си заслужава Intraday Trailing Drawdown да взимате, тъй като Genial е супер, супер голям минус. Минахме тези двете, отиваме на перформанс аккаунта на Day. Тук става малко по-интересно. Нямате Intraday Trailing Drawdown, of course, нали, разбира се. Drawdown ви е в края на деня. Тоест, както завършите деня, такъв ви е drawdown. Нищо, че примерно сте хитнали плюс 600, но сте затворили на 400, тези $200 тях не ги интересува, както при интрадей. Ако ме разбрахте какво ви обяснявам. Имате си при двете мисля, 100% payout split и TRP scaling има тук. Малко е простия, но ще ви го обясня и него. Значи, max drawdown ни отново е 2000, имаме scaling и макс контракт са 4, които се скейлват. Скейлинга работи така. Спрямо колко долара сте на профит в самия акаунт имате, толкова ви е и daily loss лимита ви се дига и контрактите, които може да взимате. Това са минита, не са микрота, така че е тая. Пак не ни интересува, защото на 50к няма смисъл да хитвате толкова голям профит, тъй като има много правила, които трябва да се следват за пейаутовете. Самия аккаунт End of the Day е много добър от гледна точка на това, че нали, в края на деня ви се изначислява drawdown и имам скейлинг, имате, което е useless, но като цяло по-голям freedom имате. Мисля, по-свободни сте. Скейлинга, както казах, е малко bullshit, защото реално аз рискувам, независимо колко плюс е акаунта, пак си рискувам около 200 и 300 долара, като главно седи на 250. Гледам да не рискувам над 260-270, като това е в много лоши случаи. Идва по-интересната част за всеки, по-скоро пейаутовете. Тук реално пейаутовете са basically typical Apex payout. Значи трябва ни първо drawdown да го качим, т.е. 2000 да качим от 50к на 52к. Като имаме threshold от 100 долара, който трябва винаги да хитнем. Т.е. реално от 2000 трябва да идем на 2100. Те са ни го обяснили тук. Като имаме 50% consistency rule, т.е. един трейдинг ден, в който направим супер много пари, не трябва да е повече от 50% от целия профит. Като това вече, нали, спрямо колко гоните като трейд, по едно време винаги се изравнява. Ако видяхте на акаунта, имам един ден, който е много по-голям като 1000 долара. Виждате как 165% после се качва, защото имаме някои загуби и после всяка победа се изравнява, даже почти 50% вече. Тоест, не ни интересува и това. Главното, което са направили последно, беше 5 дена с 250 долара профит, което в началото, докато минете трешхолда и дроудауна и стигнете до тези минимум 500 долара за payout или плюс, мисъл, не ви интересува. Тези 5 дена така не ще ги минете. После е малко по-гадно, защото трябва да чакаш доста, имаш и минимум трейдинг, които са също 5 дена от последният payout, но всичко е точно. Друго, мисля, че да, най-голямото, извинявам се много. Максимум 6 пейаута на акаунт. Това е уникално, което са го направили. Пълна
прости. Но I guess, мисъл трябва си, за да може, тъй като да не може да им краде всичките пари, защото това реално не са истински пари, това са пак демо пари, просто те ти плащат за това, че им даваш дейта и те я продават на хората, които са obviously. Какъв ми е плана за тези 6 пейаута? Защото виждате максимум пейаута, който може да вземете на всеки максимум пари, които може да вземете на всеки пейаут. Тоест първият пейаут ни е $1500 максимум, втория също, третия вече ни е 2000, 2500, 2500, 3000. Което общо го прави, само на секунда да го сметнем, 5000 и 2000, 7, 10, 13к. 13к е максимума, който може да вземете от един 50к Apex аккаунт. И като смятате нагоре, рано си заслужава да се мъчите с по-големите акаунти вече, както беше преди, нали, след като билднете профит от тези, да гоните тези, но whatever. Идеята каква ми е? Тъй като наскоро гледах едно видео на ето този хърватин, говоря на английски, by the way, смисъл може да си го видите, да го проверите доста умно. Аз заради това видео неговото реших да направя и това цялото видео. Има много проблеми, особено при като ви хвърлят в лайф акаунт, което може да се случи по всяко време. Независимо дали имате един, два акаунта, три акаунта, дали са правили супер много профити. И те ако решат, ще ви хвърлят. Ако видите консистенси и че им крадете парите, както се вика. Идеята каква ми е? За да направиш максималното да вземеш от тези 6 пейаута, трябва да всеки пейаут да теглиш максималното, което ти е позволено. Тъй като ако изтеглиш на 6 пейаута по $500, пак ти затварят акаунта. Това просто е максималното. Това не значи, че толкова трябва да изтеглиш, че да ти затворят акаунта. Затова, както знаете, трябва да билнем drawdown с threshold, т.е. до 52100 и почваме да гониме профита, който ни е за максимален пейаут. Т.е. на 3600 ще изтеглим първия си пейаут, после пак на 3600, после на 54,100, 54,600, пак 54,600 и 55,100. Като защо кипвам минимума и не държа повече пари за drawdown? Идеята е точно там, че ако ви хвърлят в лайф аккаунт, всичките ви пари, които са като и drawdown и threshold да ти вкарват, но и всичките пари, които са били предварително за payout или си държал като drawdown да ти е по-лесно, отиват в бонус Vault, който сега ще ви обясня, но като цяло идеята е, че трябва да кипвате трешхолда и дроудауна на абсолютно минимума, за да може да си теглите абсолютно всичко и ако ви прехвърлят да не загубите толкова много пари. И с максимално 6 пейаута няма какво да драгвате акаунтите толкова много. В смисъл, holy shit, за какво ти да драгваш акаунта до 60 000, като ти така или иначе не мога да теглиш смисъл безкрайно от този акаунт. Useless. Като цяло, това ми е стратегията за пейаутовете, които мисля да правя, но нека отидем на най-отвратителното нещо. Лайф акаунта. Така, по принцип могат да ви хвърлят по всяко време и може да видите, това са около 30 страници правила и глупости, които трябва да следват. Но нас ни интересува главно това, да бонус вол. Какво обяснява това? Примерно, че всичките ви пари, които са над тези 50к акаунт или над 25 акаунт, зависи кой акаунт ползвате. Може да ползвате който искате от тези акаунти. Който и да ползвате, парите, които сте направили над тази сума, отиват в бонус Vault. Като мисля, че без drawdown, всъщност да бъда честен, не съм много сигурен дали drawdown влиза. Но не бях прочел никъде. Може и да влиза, може и да не влиза. Мисля, че не влиза. Не съм 100% сигурен, тук ще ви изгледа. Идеята каква е? Виждате, ако, нали, бонус Vault, example. Примерно влизате в акаунта за 10к, при което имате два варианта. Отказвате го, теглите 10к, т.е. $9000 и те ви дават 20% от бонус Vault ви, 11 000 и ви затварят Apex. Повече нямате право да взимате акаунти от тях, да трейдвате с тях и да се занимавате. В смисъл, откажете ли лайф акаунта, сте до там. Ако вземете лайф акаунта, пък не може да трейдвате проформ акаунти, което е по-напростия. Идеята къде идва? Значи, примерно сте билднали целият ви бонус Vault от всичките пари, които сте дигали към акаунтите, от това, което сте трейдвали, се вдига общо, примерно като сума, да кажем,
можете да трейдате 20 акаунта, само 2100 drawdown да държите, това е $42,000. $42,000, които влизат в бонус валута и вие няма да видите. Така иначе няма да ги трейдвате, но примерно нека да кажем, че сте направили още 1200 отгоре и само тези 1200 влизат. Това се равнява на $24,000, които вие няма да видите скоро време изобщо. Идеята каква е? Значи, този 10K акаунт няма толкова много правила от гледна точка на drawdown, както може да видите на сайзове, няма consistency рулове, няма глупости. Реално на практика е перфектен. Минусът е, че може да го загубите супер бързо, ако рискуват супер много, но то реално това му е идеята според мен. Сега ако ви вкарат, може да се пробвате, просто рискувате супер много и каквото стане положението. Докъде бяхме стигнали, да. Нека кажем, че направите $5,000 плюс, като държите акаунта на 10K, взимате 5K, взимате 20% от тези 5K, което е $1,000. И тези $24,000, които сте направили, взимате само $1,000. Имате още $41,000, които няма да видите. И това е идеята, която той обяснява, че него са го вкарали в лайф акаунта и не са му такова ли. Не му дават трешхолда му. Защото преди това той обясняваше, не може да го намеря тук къде точно е, но при бонус волта, не, тук при Selected Live имаше правило, което обясняваше, че ако имаш голям трешхолд, може да изтеглиш директно 50% от него, ако откажеш акаунта, или да изтеглиш 50% и да получаваш другите пак по същата схема, не помня колко процента беше, но идеята е, че е супер зле. Уникално зле. Няма смисъл, защото те ви лимитират супер много като пеятове. Това като пари, което може да правите. На хартия звучи супер добре, но това са 30 страници правила. В смисъл, те все по някое време ще ви фанат и ще ви направят лошо, както се вика. Има и consistency rule. Още по-зле го правя. Смисъл, че няма. Или са го добавили скоро, или просто не съм го прочел, но да. Какъв е прехода ни от тук? Така, писах му, коментирах на видеото през другия ми акаунт, като текущ funded трейдър в Apex. Дали мога да ги ползвам, докато не се опитат да ме прехвърлят и ме спрат. И той ми каза, че нали, от негова гледна точка, ако си нов с тях, ще е добре, но трябва да държиш, мисля, че лайф акаунта може да стане по всяко време, нали, пак споделя. И като личен адвайс, което дава, да дърпаш колкото се може повече и да не оставаш голям бъфър на акаунтите, т.е. над 200, примерно да го държиш до 3, 4, тогава да теглиш и да го държиш пак на 4. Безмислено е. Реално научих, че не знаех до сега, completely си признавам, мислех, че само Apex пропвам, който може с България българите да ползвам, защото знаете, че Alpha Futures и Lucid и още някои ни рестрикват. I guess мисля, че беше заради tax fraud-ове, защото държавата няма толкова много правила към нас, когато тя си говорим 10% върху профита и инсенди малко. Като имате преди, че държави, които взимат 40-50%. Мисля, че Miami by the way взимаше 0% върху профита, което е инсен. I guess затова е такъв град, но как ли да е. Профърмовете, които открих, повечето от тях са някакви такива трябва да ги ресърчна, затова няма да ви ги споделям, защото мога да ви кажа по-напростия, да тръгнете с тях и да стане много зле. Това, което ви давам като съвет, тъй като Apex рано в лонграна е най-ефтин за първоначално, може да почнете с тях. Не е проблем. Но топ степ, примерно, според мен е много по-добре. Като акаунти, които може да вземете за напред. В смисъл, да, по-скъпи са, защото плащате $85 на месец, вместо просто веднъж $100 и да нямате Activation Fee. Глупо се говори, че тук няма Activation Fee, но плащате всеки месец. Но реално е много по-лесно от гледна точка на
че нямате само 30 дена да паснете акаунта, нямате затваряне на акаунта след само 6 пейаута, мисъл пак могат да ви върнат в лайв акаунт, не го отричаме, но тяхния лайв акаунт не съм се разчел много, но мисля, че е по-чил. И трябва да видя спрямо акаунтите, ако дигаш, дали можеш да кипваш парите вътре. Но идеята е, че тук вече се служава да гоните по-големите акаунти, които са. Максимум акаунти обаче е 5, не е 20 като в Apex. Мисля, че това е единственото, което ги държи като проформ на пазара, че можеш да вземеш 20 акаунта с тях. Като цяло това ми е мнението за Apex и наистина ще се опитам да трейдвам с тях доколкото мога и в лайв акаунта, ако ни го дадат, просто ще ви покажа най-голямата пародия, която сте виждали някога, защото това нещо ще го ръннем с такива лоши трейдове. Не, като стратегия ще си спазваме стратегията, но като риск менеджмент просто ще го наебем този акаунт. Или ще ръннем, или няма да ръннем, както се вика. Само ще гледаме consistency over guess, който видяхме преди малко. Който има 40%. Който не съм го виждал до сега. Това е second chance. Това обясня. Добре, може и пак да има consistency roll, не съм много сигурен, но... Да, няма consistency roll. Окей, значи правилно съм гледал. Но като цяло ще се опитам да направя всичко възможно да източа колкото мога повече пейаутове и акаунти от Apex, колкото се може. За напред ще виждате главно трейдове и имам някои идеи, които бих хитнал с видеа, които са много полезни и ще ви бъдат много полезни. Но да, това беше от мен. Мисля, че може да съм ви бил супер полезен, мога да съм ви бил и супер безполезен с това видео, да съм ви загубил времето. Но мисля, че просто трябваше да знаете за това, тъй като много преживявам Apex и на мен от нея мисля, че от цялото ми трейдинг journey, мисля, че 2 месеца съм отнял в това да ресърчвам проформа, за да знам с кой да почна. И рано Apex бяха най-чил от гледна точка на някои неща и че може да българи да трейдват. Като мога да ви го потвърдя, минах си verification с тях, така че всичко е точно от тази гледна точка. Но ще видим какво ще стане, като отидем да вземем първия пейаут и дали изобщо ще ни го дадат. Като цяло това беше от мен. Може да пишете долу, ако имате някакви допълнителни въпроси, мога да направя цяло видео или директно да ви отговоря нещо по-малко. Като цяло и дайте идеи за видеа, които ви интересуват и искате малко помощ да ресърчнете. Но като цяло, казах като цяло 100 пъти, но както и да е, идеята ми е, че ще ръннем поне още няколко акаунта в Apex, докато отидем в лайва, тъй като трябва да ги източим доколкото можем. И мисля после да рънна топ степ да гоня. Като мисля да ги пасвам заедно с пасването на Apex акаунтите, но това напред ще го реша. Вие ще разберете така или иначе, но да, това беше от мен. Благодаря, че гледахте и отново пишете долу, ако имате някакви идеи за видео.